Здравейте отново от мен, Боряна. Днес ще ви представя основните задачи, които в Empower свършат всеки ден, за да има успех човек, работещ с платформата. Когато вече сте си създали своя профил и започнете да влизате в платформата ежедневно, вие ще забележите доста неща. Това е интерфейса, така изглежда вашата страница. Слагате си профилна снимка, слагате си тапет, почти като във Facebook. Също така синичко. С тази разлика, че тук отстрани имате една подвижна синя лента, която ви дава достъп до много неща. Така, нашите дневни задачи се намират в десния ъгъл. Това са bit, list, post и share, или на български наддаване, участие в аукциони, т.е. търгове на продукти. Лист, това е публикуване на обява за продукт. Пост, да създавате вие съдържание на вашата страница, като публикувате различни материали. И share, да поставяте лайк и коментар на постовете на другите хора в платформата. Така, много важни тук са другите хора в платформата, така че ще започна от тях преди да ви покажа как си изпълнявам своите дневни задачи. Другите хора всъщност това са вашите приятели и вашите фенове в платформата. Всеки потребител има различен брой фенове и приятели, според това колко е успял да си добави. Тук приятелите не е абсолютно задължително да са ви много. Добавяте само най-близките си хора, които евентуално познавате вече, като свои приятели. Но е важно да имате доста фенове и освен това да добавяте нови всеки ден. Как се добавят? При движение от тази строка надясно, а понякога системата е автоматично ви кара да се движите, само момент, че трябва да направя постинг. Ще ви прескоча за сега, за да ви покажа. Така, при движение с стрелката надясно да се презентира човек от платформата. Ето това е българин, Данко от Варна. И съответно кръгчето на доверие между него и мен, което ние изграждаме вече 3 месеца. Ние сме фенове с него. Аз съм фен, следователно той не е станал фен, вижда моята страница и ми връща жеста, като затваря кръгчето на доверие между нас. Как се затваря кръга на доверие? Това е също много важна тема, която ще ви покажа. Само искам да стигна до човек, на който не съм фен. Явно се малко. Между другото, системата така е направена, че ви презентира предимно хора, които живеят близо до вас. Така че виждате предимно българи, румънци, изключително много румънци има. Виждат се доста руснаци, гърци, турци. Така, не виждам за сега такъв човек да се презентира. Ето това е мястото, на което е изписано обикновено Become a fan, т.е. стани фен на съответния човек. И когато го кликнете, то се променя надписа в този вид и означава, че този човек вече ще ви се презентира редовно и когато вие затворите кръгчето на доверие между вас и него, съответно вие ще се презентирате на него и той ще може да извърши различните дейности на вашата страница. За въпросните дейности, какви са те? Тук са написани 3 лайка или евентуално 1 бит. Така, лайка се прави от тези кръгчета. Ръкостискане, т.е. ние сме виртуални приятели или колеги. Съдружници в тази работа. Т.е. печелим заедно, затваряйки кръгчето на доверие. Така, още един човек от Румъния.
И още един затворен кръг на доверие за мен. Само един ще го сложа, преди да ви покажа как се промени бройката тук и как нараства всъщност лентичката, светлосинята лентичка в най-долното поле на задача Share. Тъй като при изпълнение на това лайкване, за да затворите кръгчето на доверие на другите хора, вие изпълнявате задача Share. При мен светят в оранжево, защото всъщност аз съм си изпълнила бонусите от предния ден и те ми се добавят за днешния ден, за 20 февруари. Така действам по принцип. Когато имам повече време, когато нямам много време, се запълвам само основните задачи, основните 4 лентички, без бонусите. Така, видяхте всъщност как затворих няколко кръга на доверие и изпълних няколко пъти задачата Share. За Bit. Bit е задача свързана с пазара в платформата, Marketplace. И евентуално чрез нея може да се затвори кръг на доверие, стига човекът тук на тази страничка да има презентирани свои продукти, които продава. Извинете. В случая няма. И го прескачам. Сега тук пред този потребител се отварят различни продукти. Разглеждам ги, но не ми харесва това, което виждам. Всъщност тук може, защото има даден 35 дни за спонсорство. Това е важна тема също, когато правите своите лист задачи, т.е. да публикувате продукти за продажба, имате опцията да с една отметка се слага или се маха съответно, да позволите на човека, който спечели ваша аукцион, да спонсорира вашия продукт, т.е. не да го заплати веднага, а да го препродаде. В такъв случай новия купувач ще ви заплати продукта. Това, което говоря, всъщност може да ви е малко неясно към момента, ако не сте търгували все още в платформата. Търговията е абсолютно реална, продуктите и стоките са абсолютно реални. Но това ще ви обясня на по-късен етап. Така, от вчера имаме една нова опция тук в страниците си. Това е едно кръгче с някакво число. Това число е показател за това колко пъти съответният потребител на платформата до конкретния момент е изпълнил своите дневни задачи. Т.е. колко дни той има с отчетени, свършени дневни задачи. Тъй като има дни, в които човек не може да изпълни някоя от задачите. Например, аз имах изключително големи трудности с изпълнение задача лист в началото на работата си в Empower. Цял месец, ако не и повече, не можех да изпълня правилно създаването на продукт за продажба. Но вече се научих, благодарение на споделени такива видеа от руснаци и от англичани. Има доста в YouTube, между другото, който знае английски или руски, може да си напише в търсачката Empower, търсачката на YouTube имам предвид, и да ги видим. Аз се надявам, че това, което правя тук, ще е от полза, най-вече за начинаещите, защото тези, които като мен са упорито са се опитвали от опит да научат как се работи, вероятно са успели и знаят. Така, сега искам да ви покажа как ще направя няколко публикации, тъй като аз имам да извърша доста публикации още до края на деня, 27 бонуса.
съм се нагласила предварително една страничка в Google. Написала съм си Wallpapers Vintage и сега ще си избера няколко от тези снимки, които вие по-късно ще видите на моята страница, ако минете през меню. Така. Мога да си направя нова папка, може и в съществуваща вече на моя компютър. Запаметявам си няколко снимки, които ми харесват на пръв поглед. Къде ще изчезна тази сега? Ще избера друга. След което ще направя и показно за това как се прави блог. Тъй като блоговете са една много добра стока в Empower. И така. Имам вече снимки. Идвам тук. Това поленце пост. Add Photos избирам. Upload Photos. И ме праща в папката и моите снимки. Избирам тези, които са от днес. Току-що качените. И ги добавям по този начин, една по една. Съответно те се появяват на моята страница. В същия начин, както добавям снимките сега, в същия начин можете да си добавите видео. За всички ваши постове и за това колко коментара и харесвания имат, вие получавате пари във вашия дневен баланс, като тези пари се отчитат с 24 до 48 часа закъснение. Обикновено се получава писмо от вашият коуч, вашият треньор. Ето тук се намира горе иконка. Това лице е моят треньор в момента. Така аз комуникирам с въпросната ми треньорка в момента. Тъй като не виждам кой знае каква полза от това, но получавам редовно писма за това каква ми е печалбата за конкретния ден. И така, ако днес е 20 февруари, всъщност, днес получавам известие от треньора за това, колко съм заработила на 18 февруари. И тук на My Balance може да се види ден по ден от какво точно вие сте получили вашите пари. Ето за 17 февруари добавени към моя баланс са $916, от които $20 от публикуване текстови статуси, от споделяне на снимки $425, от рекламна кампания $422, върнати от надавания $47 и от участия в продажби, спонсорство и промотиране $2. Общо $916. И както виждате, за 18 все още не са отчетени. Има още какво да се добави според мен и към края на деня, може би, ще получа известие за това каква сума общо е добавена към баланса ми до момента. За баланса ще ви направя друго по-подробно видео. А сега приключвам, тъй като времето напредна. Пожелавам ви успешен ден. С вас бях аз, Оряна. До скоро!